тези тежки и жестоки за клуба дни, моето и вашите сърца са сковани от мъка заради преломния момент в развитието на нашия отбор. Кългите помежду ни, замразения строеж на стадиона, буквално на 20 метра от улицата, на която израснах, и разпродажбата на нашите звезди са събития, които не могат да понеса с безучастен поглед. Тук е редно да ви призная, че преди няколко години аз бях човекът, който предложи убеди Цветан Василев да поеме Ботев и да инвестира в него. Също така, нескромно ще отбележа, че идеята за построяването на нов стадион е моя, с което се гордея. Ще ви призная един грях. Веднага след евроизборите получих предложение от мажоритарния собственик на клуба да стана почетен президент, но също както през 2011 отново отказах, защото за мен Ботев не е административен пост или пък почести, а морално задължение и житейска кауза. Напомням ви, че аз съм един от ботевисти, чието синове, макар и родени в София, са откърмени и от първия ден се отглеждат като истински заклети ботевисти, а това е за цял живот. В тази ситуация ви моля да останем единни, да не се самообвиняваме и обвиняваме помежду си. Поемам ангажимента през спечелване на изборите на 5 октомври да впрегна целият ресурс за възстановяването на колежа, както и на стадионите на Локомотив, ЦСКА и Левски. Надявам се след 5 октомври да се прибера в България завинаги и тогава да се отдам до голяма степен на любимия клуб. Да имам време да идвам на мачовете с децата си, както да използвам авторитета си за намирането на мощен спонсор, който да изведе отбора до заветната ни цел – първа шампионска титла за 21 век. С моите контакти в Европа се надявам се за нашия клуб да бъде осигурен и силен интернационален спонсор. Да живее Ботев, Николай Бареков!